Здравейте, приятели, добре дошли в по-късното шоу. След малко тук при мен ще бъде един от участниците от Гласът на България. Той се казва Георги Костадинов, а след последния епизод на предаването мисля, че спокойно и гордо може да се похвали, че е лична плячка на Галена от последните музикални двубои. Надявам се Гласът на България да промени живота ми, мечтая да си изкарвам хляба с това, което обичам да правя най-много. Every day is getting colder. And if only I can hold you. Толкова сила и толкова сърце в това, което направихте. Просто нямам думи, наистина. Вие наистина сте титани. Вие наистина сте гласища. Аз не стръхнах. Много съм горд и съм много развълнуван. Опитвам се да се овладея, но вие наистина това, което правите, е просто неизмерим. Мастър Лечев, може би най-трудното решение на тези вокални двубои трябва да бъде взето сега. Моя отбор продължава Борис. Георги, знаеш, за теб все още нищо не е приключило. Уважаеми треньори, моментът за кражба настъпи сега. Когато излезе на сцената първия път, си казах, че това е Гласът на България. И аз не искам ти повече да си таксиметров шофьор. Искам да си певец и България заслужава такъв певец като теб. Благодаря. Георги продължава напред Гласът на България по Бога и ще се видим с него на нокаутите. Гарам на всички ръцете, хора! И сега! I was born long ago. I'm the chosen, I'm the one. And I have come to see the tea. And I will stop until I'm done. So that's why we've got to try. We've got to breathe and dance and on. So I'm not paid, I play this game. But what I really want to know is I ain't gonna go my way. And I got to know. Come on! Oh! I don't know why we always cry. So tell me why we've got to die. Yeah, one by one. From the day I play this game, and I won't live until I'm done. But what you really want to know is I ain't gonna go my way. And I got to. Георги Костадинов в нашото студио. Ето това е. Заповядай, Жоре. Чест и удоволствие, почитания. И за мен също. За този глас, за този човек. С какво дойде до студиото? Виж, това е въпрос, който не знаех, че ти задам. С какво дойде до студиото? С моята лична кола. С твоята лична кола? Да. Което не е таксито? Не. Не е таксито. Писна ли ти вече да говориш за това такси всъщност? Абсолютно. Добре. Тогава да си говорим за нещо, което най-много те вълнува в този живот. И това, разбира се, е Гласът на България в момента. Едно ново начало, което ти го приемаш това като знак от съдбата, нали? Гласът на България и твоето участие и продължаване. Аз го приемам като един голям шанс, една голяма възможност да покажа музиката. Моето, малко съм... Да, разбирам емоцията, че те завладява. Това е един невероятен старт, който за мен е просто
безкрайен шанс. А имаш ли планове? От това независимо какво ще се случи в гласа, дали сега, дали ще го спечелиш или еди какво си, но ти вече имаш един огромен старт, наистина ти е даден в момента. Имаш ли някакъв план за това какво да правиш и как да използваш този талант, който ти имаш? Живота ме е научил, Николаус, че човек не трябва да си прави планове, да се радва на това, че е жив и здрав, че има семейство и любов. Твоята приятелка е при любов. Нали така? Да. Ако един отпадне, другия продължи сега, няма ли да ви е тъпо? Не. Говорили ли сте си за това нещо? При нас няма конкуренция. Не сме си говорили. Това, което си го може човек, той винаги си го може и преди предаването, и след предаването. Да, тази е много ретро снимка. Да. Къде ви е тази снимка? Олдскул. Това е в студентски град, не сега. Национална спортна академия. Там има една писта за бягане. Хухме да тичаме заедно. А от колко време сте заедно? 12 години. Е, гати яко. А вкъщи има ли някаква такава музикална постоянна история да се развива? Пеете ли си? Ами, по-скоро тя слуша нещо. Дава ми го като препоръка да го слушам и аз го слушам и така. Много хора, знаеш ли, аз лично се чуда. Не знам ли са много хора. Но Жора, аз се чуда. Как е възможно да не съм чувал човек като тебе? Такъв глас, който веднага в момента, в който нали, ти се появи в гласа и хората просто вече имат нужда да те слушат и още, и още, и още. Крил ли си го до сега? Не си искал да го покажеш ли? Защо? Чак сега... Аз не обичам да се снимам по принцип. И сега си избягам. В най-гледаните реалитита да. В България. Факт. Да. И заобича ли да те снимат? Или още се притесняваш? Много се притеснявам. Много. Няма от какво обаче. Виж, камерите въобще не са страшни. А ти си много, много по-як от хората, които те гледат. Вярвай ми. Пял си в чужбина обаче? Пял съм, да, на голяма сцена с яки музиканти. И... Къде се случваше това? Това са на тия корабните линии, които са. И беше изключително голям експириенс, защото ти там трябва да си много издържлив. Да имаш много голяма дисциплина, и защото там се пее по 6 часа всеки божи ден. Няма, боли ме го гърлото, спиме се, нямам настроение, ти трябва да си винаги на 100. 6 часа? 6 часа всеки ден. Песньовка много, бе. И ти си като част от програмата, смисъл ти си като сапорт на водещия, който те си имат един круиз менеджер, който е водещ и организатор на всичките събития на кораба, и системата е много, как да обясня, много, много стегнато и много добре направена, и хората наистина се забавляват и си правят голям купон. А защо да се върна, какво е? Като каза, че е толкова заради корона кризата ли? Това ли те накара да се върнеш или още преди това? Единственото нещо, което мога да ме върне в България, е това е приятелката ми. Тя ли е човека, който те накара да дойдеш тук? Ами да, искам да сме заедно. По-добро от това? Значи няма. Ти не вярвам да съжалява, Жоро. Не съжалявам. А кой те накара да отидеш в гласа на България? Тя ли отново беше виновната? Да. Е, в дует тя беше отново идеоложката на това или ти го искаш заради притеснението? Тя просто каза, дай да отидем да пробваме, да видим какво ще бъде. И то се оказа нещо невероятно, защото пак да благодаря на BTV и на екипа, който прави гласа на България, искам да ви кажа, че тези хора... Това, което виждате на екран, тези хора, които го организират, музикалната част, снимките, камерите, абсолютно всичко, редактори, това са хора, които те дават любовта към теб и ние връщаме към хората. Аз с голяма гордост мога да заявя, че една част от екипите, които правим гласа и това също предадено част, така че ги познавам и знам много добре за какво говориш. И наистина много така, яки пичува. Тук телевизия се прави с много-много любов и отдаденост. Особено покато има хора, с които да работят като тебе и като всички останали от гласа на България, вие също много давате от себе, защото знаете, че накрая резултата може да бъде много-много голям. Да. 50 хиляди е наградата накрая. Да, 50 хиляди. Мисля ли си някога какво... Или ти пак не искаш да си правиш планове? Аз ако бях на твоя място, щях да си мисля, как да съм ги изхарчил, тия 50 хиляди да съм задвъжнял, да ме гонят някакви фирми, хора. Николаус, аз имам ипотека. А, добре. Ясно. Като всички повечето българите. Кое е най-странното място, на което си пял? Като си пял на толкова много различни, пред това пък и в държави, други, освен не само в открито море.
Еми, Швеция, Финландия съм пял, Естония, Литва, Латвия, Санкт-Петербург, Норвегия и Германия. Чувства ли се странно на някоя сцена? Значи, представете си един кораб, който е от доста старичък, примерно на 35 години. Ти си на носа на кораба и ти става лошо от вълнение. А в този момент имаше 7 бала вълнение, което общо взето ти се движиш... Значи ти пееш на хората, които се движат с лице към движението на кораба, да. А ти си наобратно. И кораба прави така. Ето, това е, мога да ви обясня, не мога да си представите за какво става въпрос. Нашия пианист свиреше Angels и само се чува. Тран, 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 тара, брррррр. Няма пианист! Няма пианист! Това беше и в този момент китариста почва да прави едни глисанди. Басиста и той. Той. Мили беше, рели беше. Чакайте, какво става? Беше интересно. Искам да направим за зрителите и за наш собствен кеф. Сега обещахме повече, за таксията няма да говорим. Обаче ти като таксиметров шофьор ще смесим и музиката, и возенето, защото познаваш много добре София. Аз съм абсолютно убеден. Музикална обиколка ще направим да на София. Стегна, нали? Стягай се, Жоро, моля ти се. Ох. Така и без да включваш помпата, защото сега ще ни излезе скъпа тази обиколка. Не, този апарата си върви, така че. Интересното е, че аз съм го включил още като влязах в студиото. Ау, майко! Виж, добре, че имам ваучери от BTV. Те са с лимит до 12 лева. Не знам как ще се оправиш. Добре. Сега казвам ти квартал Софийски, ти ми казваш песента, с която мога да свърши. Добре. И мога даже да попееш. Няма да ти се разсърдим изобще. Люлин. Люлин. Трепни, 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 трепни. Я да видим. Това е тунела за ускоряване на елементарните частици там. А, ти си от Люлин? Yeah. А? А, Хаджи Димитър, как звучи? Боят на стана, Централна автогара. Този град, в който аз съм роден. Нали, всеки си тръгва към този град, в който той е роден. А факултета, този друг град в нашия град? О, там е много сложно. Една джаз пиеса на оркестър Кристали. Ти нямаш сърце. Как ще звучи Банкя? О, Банкя. Не знам. Нещо революционно. Ще ми запееш Ивано и Иванки, нали? Да. Да. Но там вървят нещата, Балкана, и пази своите тайни. Последен квартал, който на мен ми е най-на сърцето и район. Дружба. Дружба. Дружба и летището, айде. Дружба и летището са, може би... Добър вечер, приятели, ума. Добър вечер, другарю. Добре дошъл в нашия град. Аплодисментите, Жоро, благодаря, че ми беше на гости. Удоволствие да се говори за тебе, удоволствие е да те слушам. Вие, скъпи зрители, благодаря ви също, че бяхте с нас и ти чухте и че видяхте Георги. Гледайте Гласа на България всяка неделя в 20 часа. Аз ви казвам чао и да гледате абсолютно всички епизоди на BTV+, че за вас сме ги правили. Айде, чао! Пусна ни по BTV. Наваксай на btvplus.bg.